Можеш ли да вържеш кука с косъм предводач? Ако да, тогава не гледай повече това видео. Ако не, тогава това е за теб. В края на добре вързан косъм предводач има крайна примка. На стеблото на куката има силиконова тръбичка, с която може да се регулира позицията на стръвта. Има и кука въртящ елемент. Ако използваме плаваща стръв, има уловна тежест, която държи стръвта близо до дъното. Необходим е и висококачествен плетен повод, който служи като материал за повода. Накрая на това трябва да се върже крайна примка и, разбира се, е необходима гумена тръбичка, с която ще фиксираме примката, след като я закачим към крайния монтаж. Ако можеш да го направиш това по професионален начин и имаш всички необходими материали, тогава не гледай повече това видео, защото наистина не е направено за теб. Но ако нямаш, ако искаш такъв качествен, така изработен пак в том повод за кука, тогава имам добра новина за теб. Тези професионално изработени, напълно готови поводи за кука вече са налични в нашата гама в 4 различни размера. Името на продуктовата линия е Soft Pop-Up Herring и когато отворите екологичната опаковка, ще видите, че във всяка има по 2 професионално вързани повода за кука, широка, изключително популярна кука от тип кранк, която е много остра и служи като основа на този повод за кука. Много лесно е да се използва, трябва да го изтеглите отдолу, след това да го извадите отгоре и тогава е готов за употреба. Трябва само да се постави стръвта и сте готови. Тези монтажи са разработени основно за използване с плаващи поп-ъп уста и балансирани примамки. И особено ги препоръчвам за меки поп-ъп топчета, тъй като държат тези прахообразни примамки изключително добре и ги представят в идеална позиция по подобен начин, както плаващата силиконова царевица. Веднага ще ви покажа кой размер кука с коя примамка съвпада. Куката номер 8 с 8 мм плаваща царевица. Sweet Corn се държи така в водата. Куката номер 6 е идеална с 2 10 мм плаващи царевици. Sweet Corn. Мекото плаващо топче напълно повдига. Куката номер 4. С помощта на сачмата можем да регулираме на каква височина да се издига над дъното. Куката номер 2 и тази примамка с голяма плаваемост. Заедно едва докосват дъното. Избери с коя примамка искаш да риболовстваш, в каква позиция желаеш да я представиш и ние веднага ще ти я изпратим.